Нека започнем от начало още веднъж. Рейнбоу Даш, не забравяй да се включиш точно, когато Флътършай направи троен пирует, нали? И начало! Край! Хей, какво стана с музиката? Флътършай, трябва да е троен пирует. Знам, но просто не мисля, че мога да направя едно от тези. Скъпа, разбира се, че можеш, мила. Вярвам в теб. Защо да не пробваш джаз, лапи, вместо това? Благодаря, Спайк, но всички тези движения са доста трудни. О, знам, но ако искаме да победим, трябва да играем за 6. Кристо Преп със сигурност ще. Те са отлични танцори и знаете колко обичат състезанията. Какво ще кажете да забравим за другите отбори и да се върнем към танцуването? Супер идея, Applejack! Много е забавно! Не съм спряла до сега. Нека започнем от появата на Рейнбоу. И начало! Това е катастрофа! Извинявай, Рарити. Ое, мога да го оправя, но ще тичам до магазина за плат преди да затвори. Продължавате с петицията, докато ме няма. О, слава Богу, че бюджетът стигна за още плат. Това не е ли диско вдъхновен вид? И пачка за уличен балет? Не мога да повярвам, откраднали са брилянтната ми идея!